Здравейте от студиото на БНТ в Русе. В този час започва предаването Линия култура с мен Петя Пантева. Събития от Плевен, Габрово, Търговище и Русе сме избрали да ви представим в следващите 30 минути. Ето акценти от тях. Близо 3 милиона и 500 хиляди лева за подмяна на сценичната техника очаква да получи Плевенския драматично-куклен театър. В Габрово започва Международния фестивал на монодрамата «Соло акт». От Умен по-глупав – новото заглавие в репертуара на Търговишкия драматичен театър. Според хипотеза на иконограф Александър Стойков, хитонът на Христос е съхраняван в Ивановските скални църкви. Рисуването като арт-терапия в Центъра за психично здраве в Русе. Започваме с хубава новина – заслужено признание за русенските театрали. Три от наградите ИКАР, които се връчват от Съюза на артистите в България в Международния ден на театъра, са с русенски адрес. Екипът на предаването ни честити наградите на Драматичен театър Сава Огнянов и на Държавния куклен театър в Русе. Наградата за дебют получи актьорът Калоян Желев за Кристофър в странна случка с куче през нощта по романа на Марк Хъдън. Честит празник, колеги! Благодаря. Аз искам да изкажа благодарностите си към Боян Иванов и Татяна Соколова, които ме избраха след кастинг. Също така и на Драматичен театър Сава Огнянов Русе за дома на, като дом на това представление. Също така искам да благодаря и на останалите колеги. Това са Стоян Радев, Ясена Господинова, Кристияна Ценкова, Кадри Хабил, Венци Петков, Надя Банчева, Милен Димитров, Ивайло Драганов за страхотната подкрепа и за това, че ме приеха като част от екипа си без никакво съмнение. Да, това е. Мерси. Пиесата е по световния бестселър на Марк Хъдън, който предлага динамична и вълнуваща история с неочаквани обрати и финал. Екипът, реализирал пиесата, включва още Любов Костова, преводач, сценография и костюми Ванина Цандева, композитор Христо Намлиев, хореограф Татяна Соколова и видеомапинг Тодор Тодоров и Албена Баева. Странна случка с куче през нощта може да гледате на сцената на Драматичния театър Сава Огнянов на 20 май. На тази годишната церемония за връчване на наградите ИКАР 2024, отличаващи най-доброто в българския театър, Куклен театър Русе имаше двойна причина за празник. Театърът си тръгна от церемонията с две отличия. Спектаклът «Ясен и Омая» от Петя Миладинова беше удостоен с наградата на публиката за най-добър куклен спектакъл ИКАР 2024. Вълнението е огромно. Благодарим на Съюза на артистите за тази награда. Благодарим за тази награда най-вече на нашата публика, която винаги ни е подкрепяла, окрилявала и вдъхновявала. Това признание, тази награда, ни дава вярата и смисъла да продължим да очароваме себе си и хората с изкуството, което създаваме. Честит празник, хора на духа! Това отличие се връчва изцяло от вота на зрителите преди церемонията, а по данни на Съюза на артистите тази година са гласували общо над 50 000 души. ИКАР за постижение в кукленото изкуство взе и сценографката Наталия Гочева за спектакъла «Ясен и Омая» на Кукления театър в Русе. С тези две престижни отличия той за пореден път утвърди водещата си роля в съвременното българско куклено изкуство. Наградите са признание както за високото творческо ниво на театъра, така и за обичта и оценката на публиката. Близо 3 милиона и 500 хиляди лева за подмяна на сценичната техника очаква да получи Плевенският драматично-куклен театър Иван Радоев. Финансирането е по програмата на Регионалното министерство, съфинансирана с евросредства. Театърът в Плевен се нуждае от още поне 10 милиона лева за ремонт на сградата. Плевенският драматично-куклен театър води битка за финансиране на ремонт на сградата и подмяна на сценичната техника от 2015 година. Още директорът преди Васил Василев, от когото аз застъпих поста, Илко Иларионов, е подал документи за цялостен ремонт на театъра. Такъв не е правен от началото на 80-те години, когато театърът гори,
70%, 75% е унищожен и се прави тогава цялостен ремонт. От тогава до сега нищо не е пипано и театърът определено има нужда от наистина цялостен ремонт. Проектът, в който Плевенският театър участва като партньор, е единственият национален в областта на културата, който се финансира по програмата на Регионалното министерство. В него участват общо 10 културни института от цялата страна, като водещи партньори са Министерството на културата и НАТФИС. Проектът е на обща стойност близо 8 милиона лева, като 3,5 от тях са предвидени за Плевенския театър. Тези 3 милиона и половина, ако всичко е наред, ще отидат ето за това място, първо, подмяна на цялата сценична механизация и подмяна изцяло на звуковата система на театъра. Ако всичко е наред, последващ етап по програми пак остават ни някъде около 10 милиона лева. Сегашните цени са такива, които се надявам да привлечем, за да можем да извършим цялостният ремонт. В Плевен се проведе обществено обсъждане като част от процедурата за одобряване на финансирането. Сред участниците в него бяха кметът доктор Валентин Христов и актрисата Аня Пенчева, които подкрепиха финансовото подпомагане на културния институт. Драматичният театър в Плевен е емблематичен и той е едно от движещите звена на културата в Плевен и затова аз подкрепям лично това финансиране за театъра. Самата община и Общински съвет всяка година гласуват и отделят средства в подкрепа на театъра, както и на културата и за другите културни обекти и институции в Плевен. Така че ние до сега сме си сътрудничали с театъра. Ще продължим да го правим и занапред. Ние репетираме на последния етаж. Качваме се по много стълби. Те са облицовани с керамични плочки, които са счупени и са залепени с тиксо. Настръхвам. В една държава, в която бюджета за култура почва с нула, това е унизително. Но в Плевен толкова много история, толкова много добри хора, талантливи, успели. И аз заставам зад идеята на директора на театъра, господин Кабаков, не като актриса, а като човек, който има някакво влияние, защото съм се убедила през годините, че не само да си на власт е важно. Важното е да имаш влияние. Ще помагам не само за осветлението, ще помагам за всичко. Плевен е в сърцето ми. След като преминат регионалните обсъждания, финансирането трябва да се одобри на още няколко нива, за да бъде отпуснато. Обсъжданията трябва да приключат до края на април и ако резултатът от тях е положителен, се очаква реновирането на Плевенския театър да започне на есен. В плановете на ръководството е и застрояването на площ от 400 квадратни метра в непосредствена близост до сградата на Културния институт, след което той ще разполага освен с голямата сцена и с три малки зали. Днес в Габрово се открива деветото издание на Международния фестивал на монодрамата «Соло Акт». Петко Койчев, директор на Габровския театър, който е организатор и домакин на събитието, ще ни каже повече за програмата му, както и какъв е интересът към този тип театър у нас. Здравейте! Интересът е доста голям, тъй като фестивалът се организира вече близо 18 години. Смело мога да кажа, че това е един от първият фестивал за монодрама с такъв мащаб в България. А от тази година ние правим една така голяма смела експериментална стъпка, като го превръщаме в областен и освен в Габрово, където, пак казвам, той с утвърдени традиции, фестивалът ще се разрасне и на сцените на град Севлиево и град Дряново, които са съседни на Габрово градове. Тогава да започваме с програмата. Откривате тази вечер на 2 април с моноспектакъл? Точно така, с моноспектакъла «Нашенец» на Марио Скуркински. Преди това пък е първият спектакъл от фестивала на монодрамата «Soul Act». Ще бъде от 18 часа с «Старецът и морето». Но официалното откриване ще бъде от 19.45. Мисля, че и двете заглавия, Старецът на морето на Краси Ранков и на Нашенец на Марио Скуркински, са
доста интересни заглавия, смели заглавия и мисля, че журито ще бъде доста затруднено. Предвид това, че малко по-късно в следващите дни ще видим Весела Бабинова, Ненчо Илче. Весела Бабинова, между другото, която взе и кар с спектакъла Пистолет в торнадо, който пък е селектиран тук при нас в фестивала. Така че програмата наистина ще бъде доста наситена с интересни заглавия. Това, което ми направи впечатление, когато видях селекцията, която селекционера Илия Илиева направи, е, че доста голяма част от заглавията са от независимия сектор, което много ме радва, защото означава, че колегите, които работят в независимия сектор, все повече откриват монодрамата като един важен стил и важен тип спектакли, които трябва да се правят. Прави впечатление, че почти всички спектакли имат различни номинации в различни категории, което наистина дава едно много високо ниво на самия фестивал. Още повече, че той тази година е и с две международни продукции. Кажете, кои сте? Точно така. Значи, първата продукция, която ще ни гостува, се казва Йона. Тя е от Румъния. Там актьорът, който ще видим, Ветеринге. Той е от Румъния, както и Зиях Соколович, който пък ще представи моноспектакъла Гоя. Зиях е от Хърватия и е един от така големите актьори на Югославия, на бивша Югославия. Много популярен на всичките бивши югославски републики. Така че на мен и двата спектакъла са ми супер интересни. Нямам търпение да ги видя, особено колегите от Румъния, тъй като в града, който ще не гостува, имат също така фестивал на монодрамата и ми е любопитно да видим така, да направим един мост между двата театъра, които организират фестивали на монодрамата. Как ще се разбират от зрителите тези спектакли? Ще има ли осигурени субтитри? Да, подготвили сме се и двата спектакъла са субтитри на български език и ще бъдат абсолютно достъпни за зрителите. Самия фестивал продължава до 7 април. Как ще завърши той? Ами, официалната програма, която е всъщност състезателната програма, така да го наречем, ще свърши на 6-ти с спектакъла «Боже мой» на Христо Мутърчив, който ще се играе тук в Габрово, в новата зала Underground. А пък тъй наречената ни паралелна програма ще продължи и на 7-ми с два спектакъла «Желка» и от 18 часа Желка, а от 19 часа е открита репетиция на най-новия моноспектакъл на нашата актриса от Габровския театър Адриана Димова, която ще направи така една презентация на моноспектакъл, който ще видим съвсем скоро. Понеже още в началото на разговора казахте, че самия фестивал има и конкурсен характер, кои са тази година арбитрите в този наистина труден избор от спектакли, които ще бъдат представени на Габровска сцена? Значи, както и предните години, и тази година имаме две журита. Едното е професионалното жури, а другото е алтернативното жури. Професионалното жури тази година е с председател Глика Стефанова. Членове на журито са Михаил Мутафов, актьор, много известен и кино, и театрален актьор, Ивайло Ненов, режисьор от Русенския театър, Петър Влайков, който е актьор и директор, Надежда Петкова, която е актриса от Габровския театър. А има ли награди за така отличения моноспектакъл? Точно така, традиционните статуетки, петелът е нашият символ, традиционните статуетки, които са под формата на петле, и разбира се паричната награда, която е осигурена от нашите спонсори. Нашите фестивала последните две издания всъщност има своята парична награда от 700 лева, тъй като смятаме, че това придава една по-голяма тежест на тези награди. А наградата на публиката? Как ще бъде определена? Да, благодаря. Тази година наградата на публиката се връча на името на нашата голяма актриса Ружа Николова, която е свързала и творческия си живот с Габровския театър. Нейният съпруг Колю Минков е човека, който осигури тази награда. Т.е. наградата на публиката също има парична стойност. И тя ще бъде много специална за нас, защото това е начинът да се спомним за голямата българска актриса Ружа Николова.
Може би трябва да направим уточнението и къде ще се играят всички спектакли. Стана ясно, че ще има и в Дряново, и в Севлиево, но основна сцена къде ще има? Значи основните сцени, на които ще се играе, са тези в град Габрово, а именно голяма сцена на драматичен театър Рачо Стоянов, зала Underground на драматичен театър Рачо Стоянов, общинска зала Възраждане, залата на Дом на културата Емануил Манолов също така в Габрово и сцената на Държавен куклен театър Габрово. Всички възможни културни места в Габрово, така да се Абсолютно. Каже. Да, колко публика очаквате? Ами, миналата година беше фестивалът на комедийните спектакли, тъй като те се редуват. По-миналата година беше на Монодрамата и трябва да ви кажа, че имахме един наистина огромен интерес от зрителите. Достигнахме над около 2000 души. Сега се надявам да надминем тези посещения, даже много повече, защото сме заложили в самите си анализи, които сме направили, сме заложили да достигнем между 8 и до 9 хиляди души и се надявам и вярвам, че ще го направим. Благодарим ви и ви най-искрено желаем успех и в това девето издание и след две години живот и здраве, юбилейно десето. Десето. Да. Благодаря. Успех! Успех на всички спектакли! От умен по-глупав е новото заглавие в репертуара на Търговищкия драматичен театър. Пиесата на Стефан Стоянов е една приказна гротеска за малки и големи. То показва определени дефекти и деформации, до които стигат хората в стремежа си да оцелеят. Повече за тази смешно тъжна история вижте в следващите минути. Действието се развива в едно измислено българско село, което е на път да изчезне. Обезлюдено, останало почти без население и поминък, хората в него се опитват да оцелеят. То се казва умно село и понеже жителите му намаляват, в един момент то се превръща в малоумно село. И жителите стават малоумници. Пиесата прави и лек паралел с анимационния филм на Доню Донев «Умно село». Темата за глупостта, до каква степен глупостта и умността на българина са значими в нашата народопсихология, тъй като общо взето при нас действието, развивайки се в умно или малоумно село, не може просто да отминеме именно тази тема, до каква степен човек е умен, до каква степен той е глупав, до каква степен той е хитър, тъй като при нас хитростта доста често се преплита с умността или с глупостта. А всичко това е свързано с начина, по който българина оцелява. Това е една от характерните черти на българина, че той оцелява чрез хитрост, която маскира зад умност. Според Съби Събев, всичко това е свързано с начина, по който българина оцелява и е характерна черта на сънародниците ни. Всеки един от героите, които са някакви селски чешити, те са намерили своята ниша, своята философия на живота, която така или иначе по някакъв начин успяват да прокарат в самото действие на пиесата, както да прокарат и в живота си, който те изживяват. Така, например, единия се изживява за лидер и той повежда другите в една обща кауза, в случая да отрепат една мечка, а другите, които се страхуват да поемат отговорност всъщност, те участват в тази кауза, но по някакъв начин те са по-предпазливи от него и всъщност той е накрая принуден даже да се саможертва, за да запази тази си роля или тази ниша, в която той живее. Пиесата е и съчетание от влиянието на много български класически текстове. Като Мамино детенце, Полюбен Каравелов, Нашенци по един пилин. Има елементи от Главанаци на Боян Папазов, също така и Радичкова естетика. В заглавието няма главни или второстепенни роли. Всеки от героите носи своята тежест и си партнира наравно с другите. И това е много интересно, постоянно да се чудиш, постоянно да се занимаваш въпроса с защо. Защо? При мен защо не стои на преден план, защото аз съм, така да кажа, може би най-умният малоумник в малоумно село. При мен нещата общо взето са доста ясни на пръв прочит. Разбира се, зрителите ще гледат и ще видят дали нещата са ми ясни или аз само така си мисля.
Следващата премиера, която се подготвя от театъра в Търговище, е «Страсти под брястовете» на Юджин О'Нил с режисьор Денислав Янев. Очаква се представлението да бъде на 20 май. Хитонът на Исус Христос се е съхранявал в Ивановския скален манастир Свети Архангел Михаил в продължение на близо 2 века. До този извод стига иконографът доктор Александър Стойков след повече от 10-годишно изследване. Откритието идва след реконструкция на фреска на западната стена на манастира и беше представено пред русенската публика в регионалния исторически музей от самия Александър Стойков и от професор Пламен Павлов. Става въпрос за сцената Възнесение Христово, когато в черквата е оцеляла само Христос, който е възнесен от 2 ангела. Когато реконструирахме 12-те Христови апостола, между двете групи апостоли се оказа едно празно пространство с ширина около 1 метър, което според мен не може да бъде заето друго, освен от западна апсида. А както известно, в западните апсиди се съхраняват изключително ценни реликви. И по едно църковно правило от 8 век, всяка църковна реликва задължително е придружавана от надписи или изображение. И такова изображение има в одялба на Христовите дрехи, което означава, че в западната апсида е съхранявана част от Христовата дреха. Единствената дреха, която би могла да е там, това е хитона на Христос, който е бил съблечен от него при разпъването му в Йерусалим. Хитонът е бил съхраняван в императорската катедрала Света София в Константинопол, но в 1233 година той се намирал в Никея, тъй като Константинопол през това време е бил завладян от френските рицари. А Свети Йоаким, който е игумен и основател на Ивановския скален манастир, е бил ръкоположен в Никея от константинополския патриарх Герман II през 1233 година. И очевидно при ръкополагането му е била връчена тази изключително ценна реликва. Та е една от най-ценните реликви на християнството въобще. Тази част от Христовата дреха очевидно през 14 век вече не е била в черквата. И според мен тя е била пренесена от Свети Йоаким Ивановски в Търново в най-вероятно 1235 година, когато той е бил избран за търновски патриарх. Откритието на доктор Александър Стойков още веднъж потвърждава невероятното значение на Ивановските скални църкви, въобще на целият този комплекс в Поломието, тъй като не става дума само за църквите по Иваново, около Иваново, за целият басейн на тази толкова интересна и красива река с целият природен пейзаж, която за Второто българско царство е домашната света гора в равнината. Най-голямото духовно огнище в нашите земи, то не е само в национален, но е в международен мащаб за цяла православна Европа. И затова е хубаво всяко ново откритие да получава гласност и въобще да се превърне това място не само в туристическа дестинация, за което има невероятни възможности, но и наистина в едно средище на българския дух и на християнството. Рисуването като арт-терапия. В Центъра за психично здраве в Русе от години работят ателиета, в които пациентите му могат да покажат своята сръчност и творчески заложби. Или да се върнат към онова, което преди да се срещнат с психичната болест, ги е правило щастливи. Като Свилена Маринова, която преди много години изоставила рисуването, днес отново застава с усмивка пред платното. Всъщност Свилена Маринова рисува от дете. Към това се насочила и когато пораснала. Записала се да учи изобразително изкуство. Малко след като завършила обаче, отключила психично заболяване и желанието й да държи четката изчезнало. От 4 години работи в шивашкия цех в Центъра за психично здраве в Русе. А преди година у нея отново се появило желанието да рисува. Харесвам изкуството и се насочих към живописта. Харесвам да смесвам цветовете. Мога по-добре да изразя себе. Харесвам да рисувам цветя, пейзажи, абстрактни картини. Свилена казва, че се вдъхновява от природата, защото в нея има много красота. Не рисува обаче от натура, а оставя ръката й да се води от въображението. Обича да й е цветно,
прави и кукли. Някои от картините й са по-детски усмихнати и наивни. Използва акрилни бои и различни, понякога нестандартни техники. С четка главно, но и някой път с гъбичка, лъжица. Синьо доста така ми харесва и жълто, по-ярките, по-веселите цветове. За да се върне отново към това, което ѝ е давало радост, е преминала нелек път, който обаче ѝ е донесъл и удовлетворение. Почувствах се много добре от терапията, от чувашката работилница, от майсторките, докторите, колегите и така се вдъхнових пак да рисувам. Това е и целта на трудовата и арт-терапията – да внесат спокойствие и равновесие у хората, да са щастливи с това, което правят. Свелена, още както викам и Сиска на Гален. Когато дойде, беше притеснена, много притеснена, дали ще може да се справи, като е в колектив. С времето се успокои, видя, че може много, научи се на много. При нас потребителите идват всяка сутрин, работят, пият кафе, споделят. Те идват без умения, тук се научават да шият, шият много добре. Накорият, напакетират. Много добре им се отразява на състоянието и задълбават тяхните проблеми. Те се чувстват много полезни. Тук Свилена получава и още нещо, много ценно за всеки човек. Да бъде подкрепен, да е заобиколен от хора, които го харесват и той да ги харесва. Свилена вече мечтае в цветове. И в момента също рисува. Цветя. И още две предложения, свързани с изобразителното изкуство. Утре в художествената галерия се открива изложбата на карикатуриста Валентин Георгиев, а в малката зала на Борисова 6 на 5 април заповядайте на юбилейната изложба на Ралица Кирилова и Цветан Симеонов. С тази покана завършва днешната ни среща. Още събития от културния спектър в Русе и региона ще ви представим следващия вторник по същото време. До тогава!